втория брой на рубриката ни «Бизнесът на открито» ви представяме фирма Венат Йордан Танев. Господин Танев е стар приятел на Rapid KB. Тази година празнуваме 20 години от нашето великолепно познанство. Пожелаваме си още дълги години заедно да женем успехите от труда си. Като производител на пшеница, слънчоглед, ечемик, кориандър и други култури, фирма Венат инвестира в най-подходящите и прецизни за своето стопанство земеделски машини от клас и Амазоне. Жътвата, която ще видите в този епизод, ще се случи с Lexion 8700 с VarioHeader 1080. Зърнокомбайнът, в гумата на който лично ръководителят на филиала ни в Стара Загора, Пенко Лазаров, счупи бутилка шампанско. В края на 1990 година създада фирма за обработка на земя и отделно животновъдство, по-точно говедовъдство. И така, 31 години, махна животновъдство, остана само земеделието. Основно се занимавам с зърнопроизводство и 5 години разделих си голямата фирма на две, за да могат моите двама сина, които работят във фирмата, да имат по една фирма, земя на половина, защото идва тяхното време да заемат моето место. За да се спрем на този комбайн, първото ни идея беше, че комбайна ще го ползваме доста години, не можем да се позволяваме да купуваме през 2-3 години нови комбайни и решихме да бъдем много добре оптимизиран за нашите условия. Взимахме го с по-голям хедер, взимахме го с редуктори, за да може да вдигнем малко скоростта на жътвата и да може да замести два по-малките ми комбайни. Новия комбайн е наистина много по-оптимизиран от стария. Има много модерно увършаване, последния хит на модата в България. След това управлението на комбайната сама се управлява, което също е важно. Имаме лазер, който си го поръчаме за тази цел. Сечката е много хубава и модерна, която също е важна за нашето земеделие, тъй като не можем да палим. Имаме голяма разлика между стария и новия, но независимо всичко и стария се заслужава вниманието. Все пак е толкова години не служи вярно и продължава да не служи вярно. Предизвикателството на времето тази година с закъсняване на сеитбата и приваляванията, ние много се радваме, че взимахме този комбайн с VarioHeader. Рапицата сме я ожънали, без да спира комбайната, въобще нито и задръствала, нито нищо, това е голямо преимущество. И ако не бяхме взели този комбайн, още щяхме да се палтаем над нашата рапица. Нямаше да можем да сме свършили. Да не ми говорим за пшеницата. Много съм доволен от обслужването на фирма Rapid. Много добре се разбираме с Старозагорския офис, който ми е много близко до мен. И с годините сме се изградили добри традиции на партньорство. Бизнесът на открито представи жътвата на ечемик с Lexion 8700 в земите на дългогодишният ни партньор Йордан Танев и фирмата му. Специалистите на Rapid KB са вашият гарант за професионализъм и комплексни решения във всякакви времена –